Почти половината български граждани биха освободили от поста на вице заместник министра председателя Валери Симеонов. Това сочат данни от националното проучване на агенция АФИС в периода 14 19 септември. През септември рейтингът на Народното събрание е сравнително нисък. Логично следствие от това е увеличение тръст на дъла на избирателите, които насочват погледа си към варианта през срочни избори, като някаква възможност за промяна. Предложеното лекарство, смяна на министри, макар в началото да предизвика временни позитивни очаквания, сега бележи нисходяща тенденция. Може би и заради това, въпреки шумния спектакъл около трите оставки, не бяха сменени министрите, които хората биха освободили от постовете им, ако зависеше от тях. А именно, Валери Симеонов 46%, Цецка Цачева 44% и Румен Порожанов 37%. Така шумните пиар акции на вице-премьера с затварянето на редица заведения по Българското Черноморие в разгара на летния сезон го поставят на първо място в класацията на най-недолюбваните представители на кабинета, а участието му в изпълнителната власт рефлектира изцяло негативно върху доверието на хората към дейността на законодателната институция в лицето на Народното събрание. В допитването на Афис интервюирани пряко в домовете им са 1010 пълнолетни български граждани.